Инвитро оплождането вече има свои разновидности, каквото е ИКСИ. Тук, за разлика от класическото оплождане, морфологично годен сперматозоид се инжектира директно в клетката. ИКСИ е разновидност на инвитро, която се прилага все по-често, особено в случаите, при които има наличие на така наречения мъжки фактор. След добиването на яйцеклетки, те озряват в инкубатори, които съдържат въглероден диоксид и редуциран кислород, за да се наподоби естествената им среда в майчиния организъм. Сперматозоидите от своя страна също се подлагат на специална обработка в семинологичната лаборатория. Там със специални видове обработки се изолира определена концентрация от най-добрите сперматозоиди, най-качествените. Най-често тази концентрация е хубаво да бъде около 10 милиона сперматозоида. Тук имаме вече 10 милиона, като вземаме 5 микролитра от тях и ги накапваме в тези капки от PVP, където сперматозоидите, както ще видим след малко, се насочват към ръба на тази капка. Това са специалните игли, които се използват. Едната се нарича холдер. С нея държим яйцеклетката прикрепена в стационарно положение. Те са изключително тънки, колкото човешки коса. Това е инжекшън пипетата, т.е. пипетата, с която си улавяме този сперматозоид, който най-много ни е харесал морфологично. След това го поемаме и отиваме при яйцеклетката и извършваме самото инжектиране. И пристъпваме към самия процес на инжектирането, което отстрани изглежда доста сложен процес, но тук движението, както ще видим, е изключително леко и плавно. Пускаме сперматозоидчето малко напред, пробождаме яйцеклетката, стигаме до средата и започваме да всмукваме цитоплазма, т.е. съдържанието на яйцеклетката. Ето, тя се скъса, това е нормално да се случи, така трябва да бъде. И започваме да връщаме тази цитоплазма обратно, където е мястото, заедно с сперматозоида. Ето, поставихме го, изваждаме нежно. Както видяхте, движенията ми бяха изключително плавни и нежни. Когато има наличие на успешно оплождане, преди да се пристъпи към връщането на ембриона в матката, се прилага така наречения хечинг. Това е лазерно изтъняване на част от обвивката на яйцеклетката, за да може да има по-малко съпротивление и така да се подпомогне имплантацията.